Той е голяма отрепка. Вижте колко много са би. Сега тук ще го запалим обаче, нали? Горя! Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Hypixel. До преди малко тук гърмяха всякакви работи, всякакви неща, но знаете ли какво време е сега? Не да гърмим от репки. Точно така, време е да гърмим от репки, та нека пуснем игра и да ритаме задници. Между другото, наближаваме супер много 15 000 монетки и като ги заберем, най-после ще може да си вземем един кит. Това е нашия любим мап, на който бяхме брутално изнасилени в първия епизод, вау. Първия епизод. Ей, ти, циган едно такъв! Ей, няма ми се заключваш само. А, мишка така, ще се заключваш ли? Ей сега, ела тука ся. Бой за тебе, харгас, много харгас за тебе. Видя ли ме откъде дойдох? Найс, успяхме да го пръстим, нали? Чувствам се като най-големия професионалист. Най-голямата отрепка в тази игра. Защото просто му влязох и така през гъбата. Сега, какво може да използваме от неговите глупости? Има спид потка, която е много Free kills, bitch! Като цяло това са най-яките free kill-ове ever. Това е моята игра. Запознайте се с царя, който изкарва щите и така от нищото. Това е моята победа. Просто това е моята игра. Това е моето признавание. Да игра Skywars по цял ден. Или не точно. Да побеждавам в Skywars. По цял ден и цяла вечер. Това вече е друго, нали? Да, това е интересен мап. Какъв е този мап? Той мап май не съм го играл преди. Играл ли съм го този мап преди? Имаш един подобен, който тук подстрани имаш някакви работи. Пайжен, пакот, стъкло, някакви работи. Обаче този мап май не съм го играл сега. Вземем всичкия гир и забелязвате ли какво правя? Аз играя професионално. Аз събирам гир както трябва и сравнително бързо. Ага. Аз се уча. Учете се и вие от мен. Защото моите неща, моите Skywars тактики са световно признати. Вие не знаете за какво става въпрос там, просто epic shit. И тук има летящи факли. Летящ човек алърт. Това е много опасен алърт. Опасен човек, който има опасни неща в себе си и опасен хак, така като гледам. Но това няма значение, защото ние не мразим хакерите. Оставяме ги просто на администраторите да ги бамват. И между другото, Hypixel май прави доста добро нещо. Върша доста добра работа с бамването на хакерите. Тъй като скоро време хакерите са доста редки случаи. И често пъти набедявам някой съвсем невиден човек, невиден, който така, няма какво е, обаче е просто много добър, обаче няма по-добри от мен, затова аз веднага бих предположил, че той е хакериньо. Здравей, приятел, здравей, съседе, сега. Тук има ли смисъл да се качвам нагоре? Знаете ли какво? Нека се качим нагоре. Сега ще направим една много мръсна изненадка ето така. Само не искам работите от предишния епизод да се повтарят. Пак да се заклещим и да има нобуенно ситуации. Сега, това нещо като дойде ето тук. Помислях, че някой ми хвърли ендър перла. Те пичаги са на 20 сърца, нали? Не мога да стигна оттам, не мога да се прокрадна. Не бе, гадна отрепка, имаш файер ли бе? Ти на мене ли ще ма палиш бе? На 3 сърца остана, имаш късмет, че ти ударях благия шамар. Иначе ти останеш на минус 3 сърца. Шибана отрепка. Сега, това е същия мап, сериозно? Това не, между другото, не ми се беше случило преди Skywars да игра два мапа един след друг. Или... Не, знаете ли, случвало ми се в онзи мап, който е зеления гористия, на който правих горски пожар, да. На който бях огнеборец, който пали огньове. Това е най-доброто описание ever. Нека се оберем всички чаркове, така глупости и знаете ли какво? Ще взема и фишинг рода, защото фишинг рода е специален. Фишинг рода is love, фишинг рода is life. Защото той ни дава супер сили и да се правим на пивперисти, професионални пивперисти. Сериозно ли няма блокчета между другото?
имам блокчета, как да нямам блокчета, просто не знам какво да взимам и какво да оставям. Така, сега. Горе има ли отрепки? Има една отрепка, която е на бързо регенерейтващи се сърца, има още някаква отрепка, която ма е долу някъде. Какво да правя? What to do? What to do? Take a poo. Отиваме най-горе и ще се пуснем в боя, така че... В боя като Карбус Гоя. Това е рап год. Това между другото нямаше абсолютно никакъв смисъл, което ви казах. И знаете ли кое друго няма смисъл? Това печага е тук да победи играта. Защото аз съм царя. Аз съм скарен на скайвурсите. Аз съм скарен на царивурсите. Сериозно ли го стях на едно сърце? Имаше и дракони. Оу, бой! Не знаеш, че се спълнват дракони. Майко мила. Това нещо разпруби целия остров. Ясно от какво е било Аляху Акбарето в първи епизод. Добре, отново излязох извън лобите и вижте, оставят ми само още някакви 100 стотинки. Някой да даде левче да си купя този кит. О, бой. Нямам търпение просто да си купя. Кой беше кита? Кой си харесах? Мисля, че не беше някой да дава даймонд неща. Или имаше ли даймонд неща? Не знам, обаче даваше много неща. Може и да е било това китенино, което натиснах тук, що? Тъй като видях доста познати неща в него, например Envil-а. И защо си мисля, че това е опнато? Тъй като той не дава шарпнес едно книга, Envil и мисля, че XP бутилки. И това нещо е опнато, защото веднага може да си направим интересни работи, интересен сет. Примерно диамантен меч, шарпнес едно и да отидем да бием другите отрепки. При те са се усетили, че бъдат бити и вече биват убити. И... Общо взето така. Така, на този мап научих само едно нещо. Тук трябва да бъдем много предпазливи, тъй като отрепките тук са ужасни и често пъти са много по-силни от нас. И аз не знам защо. Случайно да има някакви скрити работи от мене в играта. Кажете ми в коментарите, има ли някакви скрити работи от мен в играта. Така, сега. Тук се правим на Jumpmaster. 2016, бум. Забих се тук просто като, и аз не знам какво. Здравей отрепко, здравей хакваща отрепко. Това вече беше хакерино. Интересно. Сребрително рядко ми се случва да попадна на хакерината. Но попадна ли на хакерината, те са гадни като ето това е One Try. Вижте сега. Епична битка. Единия се залива с лава, другия се залива с вода. Аз мога да залъжа на някой, ще залъжа на той дет се залива с лава, тъй като силата на огън е с него и този хакериньо приятел в момента ходи и гори... Моля? Моля? Как... Чакай малко. Аз ли спускам нещо или... Той наистина ходи и гори. Аз ще му напиша сега хакс. Хакс. Той е хакс. И го обикалят юлюминати, защото е шиван хакс. Имаме... О, още 50 стотинки. Може ли да го вземем този епизод, този кит? И знам колко много ще ме псувате в коментарите. Ще ме товарите, за дето съм избрал вероятно най-смотания кит. Но това съм си аз. Какво ще бъда аз, ако не избера най-смотания кит? И въпреки това, купил съм си го сам. Сам ще се старал за парите си, които сега ще дам за кит. Какво ще направите вие? И сега, сложим гащи и всички работи така. Меч, плиз! Меч, плиз! Меч, плиз! Ето го, меч, плиз! Идеално! Вече имам всички работи. И пак на центъра има отрепка с енчантнати работи. Е, това е мапа с паяжините. Само, че те малко не са паяжини, това са малко леко вериги. Ще се бием ли сега? Ще ма целиш ли ти, бре? Сега ти идват от всички страни и гледай какво става. Това приятел идва от там, аз идвам от тук, те идват от там, извънземните идват отгоре. И още взето така, сега да се насплашам тук всички потки. Всички потки да се насплашим. И... Знаете ли какво? Ще бъд целим със снежни топки. Умирай, падай. Добре, че май ще ми помагаш.
Вече едва ли искаш да ми помагаш. О, майко мил, откъде излезе гадна отрепка? Тази игра тук сега е много важна, защото това е последната игра, в която може да победим и да останем с повече от една победа. Т.е. да има някакъв напредък, да сме една идея по-големи професионалисти, обаче едва ли стане. Затова нека си карам по... добрия стар начин да си вземем всичко и да отидем към средата. Само дет ме излъгахте. Това не е никаква среда. Те хората си имат работи от китовете. Нали? Лъщи да ги е. Сега ще сложим тук блокчета и... ще му хвърлям малко яйца. Яш яйца! Друго какво може да направим? Нищо. Само да седим тук и да пискаме ако някой вид. Трябва да идва. Те беш другото... тим ли са? А? Само не ми казвайте, че са тим, защото тогава ще бъда разочарован. Окей, не са тим, не са тим. Той е на 17 сърца, сега имаме време и ресурс да го направим на едно сърце. Окей, май няма никакъв ресурс, няма никакво нещо. Окей, окей. 4 сърца си, 4 сърца си. За малко. Подявайте. Добре, това беше близо и имам чувство, че имам някакъв напредък. Кажете ми какво бъркам, защото аз не съм много добър PvP играч, обаче знам в какво не бъркам, че съберам пари и ми трябва още малко коинове и ще съм на 15 000, да мега ще мога да си купя един много наистина професионален кит. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод, ако те ви е харесал, знаете какво направите, шибнете по един лайк, знаете колко много ми помага това и за вас ще се видим следващия път. Чао! We'll be right back.